Финиширах тук. Почти подобри рекорда си. 9 секунди и няколко стотни. Да, обаче аз правя друг опит днес. Какъв? Не ми го показва това. Кажи сега на всички, които ни гледат. Опитвам се, скъпи зрители, да избягам 100 000 метра на този прекрасен стадион. Абсолютно невъзможно е това. Как така ще е невъзможно? Абсолютно е невъзможно. Мога да направя 10 км само за теб. А не можеш, Румене, така както аз не мога да изразходя 100 000 мегабайта за един месец, така и ти не можеш да избягаш 100 000 метра. Това е абсурдно просто. Аз знам, че ти можеш да изразходиш 100 000 мегабайта, както аз знам, че мога да избягам 100 000 метра, ама какви са тези мегабайти? Аз спортувам, ти за мегабайти ми говориш. Правя аналогия с новата промоция на Viva.com, които ни предоставят 100 000 мегабайта в рамките на 3 месеца за всеки от месеците по 100 000 мегабайта, ако преподпишеш нов договор от SmartN Plus към по-високите тарифни планове или пък подпишеш чисто нов. Леле, това изглежда много яко! Да, мисля, че ще те устройва за лято, ще можеш да сърфираш съвсем спокойно, да гледаш филми. Прекрасно. Да си правим селфита. Да си правим селфита, да изведеш някоя дама на кино под звездите и да я прожектираш. Няма да я прожектираш, но ще я опуснеш. Ще прожектирам, да. И ще си говорим за любов, например. Знаеш ли, обаче ти се размечта, обаче няма кой да ни пусне в отпуска. Така че лятото най-вероятно ще се наложи с тези 100 000 мегабайта. Да работим на плажа. Ще работим, защото можем да се възползваме от тази оферта и да имаме страхотен интернет. Обаче ти готов ли си за плажа с тази фигура? Да, както твоята. Погледни какво summer body си изваял. Все пак аз не съм сигурна, че си е подготвен. Я дай малко. Какво? Лице ви опори. Колко? 100 000. 100 000? Не мога, 10! Айде, за сега. Давай 10, хайде. Аполлон! Абсолютен. Но не какво? Съм сигурна дали вече хората се интересуват толкова от фигурата ти. От това колко интернет имаш. Знаеш ли какъв извод нов ти правя? Нов тренд при свалките между мъже и жени. Това мисля. Да, новия тренд е, скъпи зрители, че всички гледат мегабайтите, никой не гледа тялото. Видяли? Мисля, че това е страхотен завършък. Да. Пожелавам на всички, които ни гледат, едно прекрасно лято от актуално от Viva.com. Да спортувате, ей! Както и ти. Да, да четат нашата рубрика Smart Guide, да се информират с всичко ново и да си набавят един страхотен план. Пак казвам 100 000 мегабайта за първите 3 месеца от договора. Може ли все пак да покажа как изглежда перфектно полятно тяло? Да. Дай ръка. Завърти се. Дами и господа, това е. Страхотен комплимент. Моите колеги са изключително мили. Благодаря. Хайде да ме водиш в магазин на Viva.com, за да преподписвам. Това е хората тук.